Мога да кажа само, че от 2 месеца отговарям за отпадъците за тази дирекция, така че всичко, което ще бъде предоставено. Акцията се проведе на над 40 адреса в страната. Полицията отведе Красимир Живков от сградата на Министерството на околната среда и водите. Проверка имаше и в къщата му в Ботевград. Успоредно акция се проведе и в Русе, където жандармеристите влязоха в офисите и къщата на Пламен Бобоков. Минавам от тук, гледам ги полицейските коли тук, хората там, полицията отворя на вратата. Тя си на Пламен Бобоков къщата, но по принцип напоследък е само економно, иначе те са си в София, доколкото знам. От време на време минават Пламен повечето, си до вечер тук някога поспива и той. Според данните на прокуратурата, заместник-министърът Красимир Живков е съдействал за издаването на нотификации за внос на отпадъци от Италия. Той индиректно е оказвал натиск върху служители на дирекции за съгласуване на нотификации на определени дружества, въпреки че те не отговаряли на необходимите изисквания. Служителите, които отказвали да съдействат, били освобождавани или били принуждавани да напуснат министерството. Тук се намесва и фирма Монбат на Пламен Бобоков. Тя е за преработка на акумулатори, завода се намира в Монтана. Дружество Монбат е преработвало опасните отпадъци, като после ги е транспортирало до Германия. Това обаче излизало много скъпо. Цел спестяване на голяма част от тези разходи, дружеството започнало фиктивно да оползотворява отпадъците си, като започнало да изпраща опасните отпадъци на контролирани от него дружества с фиктивна дейност, като по този начин се спестявала голяма част от разходите му, генерирала се огромна печалба и се избягвало заплащането на данъчни задължения в големи размери. Все още не е ясно дали бизнесмена и собственик на фирма Пламен Бобоков е сред задържаните и кои са останалите 4 лица. Продължават действията на разследващите.